Едно ново съчетание, толкова ново, колкото трудно може човек да си представи. В Флоренция на Европейския шампионат игра по музика на Петрушка, Игор Стравински. За 2-3 седмици, ново съчетание, Тъпън, съпровод Огнян Видев. Ефектът вижте. Изключително труден пирует. Ето така се доказва човек в трудните, в критичните минути. Доказва се с достоинство и с усмивка, но може да се докаже, когато е готов за това. Бянка ни зарадва, напълни душите ни с това чудесно изпълнение като финал и с всички свои останали излизания на терена. Но най-много в лентата ние я видяхме вече и като артистка, и като една изпълнителка, която може да ни покаже идеята, силът, духът на съчетанието, идеята, която е имала Нешка Робева, когато е пристъпила към новата композиция. 9,75 Стоенеско. Очакваме най-висока оценка за Бянка и разбира се